Neko momička spijala su s Tomom Činja za kladba. Šteta, toliko mlada počnala da se klade. Ja skoliko kafani imam zatvoreno. Uvijek pa može voda da mi nosa na me. U taj drugaru ima, znaš kako lošo pijanstvo. Много лош пиянство има. Вчера 4 пата ми спусти от ръцата, докога ме носиш от кафаната до дома. 4 пата. И ради, пиян дура. Болекаро ми вика да ги мием забите, после секо ядене. Викам ти да ги миеш 10 пата. Неко жена се порадяла на улицата и била сама и няма кой да й помогне. Помощ, порадям се. И видела некой човек, вика, ела помогне, порадям се. Ида тая пиян гай. Що трябва саги? И он вади го бебето. И дига го горе. И там му вика, плесни го по газо, вика. Да заплача. И тай пляснува го 2-3 пъти по газо. Пляс. И вика. И пових е там да не си влезел. Да не си влезел, вики там.